Общуването. На пръв поглед изглежда толкова просто, нали? А всъщност се управлява от едни доста сложни скрити правила. И точно те, ако не ги разбираме, могат да доведат до големи недоразумения. Сигурно много от нас си спомнят тази култова реплика. Нека започнем точно с този известен пример за пъвен срив в комуникацията от сериала «Приятели». Какво става тук? Как е възможно едни и същи думи да предизвикат такава буря? В следващите няколко минути ще разгледаме точно тези невидими сили, които оформят разговорите ни и ще видим как можем да превърнем дори най-объркващите ситуации в нещо разбираемо. Добре, хайде да се потопим в този казус. Ще проучим защо Рос и Рейчъл са чули абсолютно една и съща фраза, но са я разбрали по напълно различни начини. И тук е същината на проблема. И двамата са съгласни за думите, но не и за значението им. За Рейчъл това е било нещо временно. Пауза, за да помислят. За Рос обаче това е означавало край. И разбира се, резултатът е огромен конфликт. И ето го ключовия момент. Проблемът, оказва се, изобщо не е в думите, а в невидимите филтри, през които всеки от тях ги е пречупил. Замислете се, ние реално не виждаме света директно. По-скоро го гледаме през едни, лични очила. Всяко съобщение, което пращаме или получаваме, минава през тях. Едно най-обикновено «добре» може да значи съгласие, безразличие или дори скрита агресия, нали? Всичко зависи от предишния ни опит с човека от среща. А контекстът, ето това е един от най-мощните филтри. Да се пошегуваш с шефа на фирменото парти е едно, но да го направиш по време на важна среща е съвсем друго. Думите може да са същите, но контекстът променя всичко. И тези филтри са изградени от всичко, което сме. Нашата култура, пол, личен опит. Те са винаги с нас и без да усещаме, отсветяват всеки разговор. В някои култури, например, да гледаш някого право в очите е знак на честност. В други – на неуважение. Добре, но историята не свършва с филтрите. Има и още нещо. Всяко едно съобщение, което изпращаме, всъщност работи на две нива едновременно. От една страна имаме съдържанието, буквално това, което казват думите. От друга обаче имаме и релационното измерение. Това е скритото послание за отношенията ни. Когато някой каже «времето е хубаво, нали?», съдържанието е за времето, но скритото послание може да е «искам да си поговорим» или «приятно ми е да съм тук с теб». И как да изясним това скрито послание? Чрез така наречената метакомуникация. Звучи сложно, но всъщност е много просто. Това е да говорим за начина, по който говорим. Като кажем «просто се шегувах», ние на практика правим метакомуникация. Изясняваме намерението за думите си. А ето и един перфектен пример. Вижте тези два имейла. Думите са абсолютно еднакви, но добавянето само на няколко емотикона променя всичко. От студено и враждебно съобщението изведнъж става приятелско и шеговито. Ето това е силата на невербалните знаци. Добре, но какво се случва, когато тези скрити правила се нарушат? Особено по време на спор. Тогава общуването може да стане наистина разрушително. Има определени модели, които са като червени лампички в един разговор. Нека видим един от най-показателните знаци, че един спор вече е станал токсичен. И това е непродуктивната критика. Разликата е огромна. Вместо да се каже «закъсня», което е за поведението, се казва «ти си толкова безотговорен», което е директна атака към личността. Първото може да доведе до решение, второто – само до защита и ескалация. Ето един класически пример как един спор за пари изведнъж се превръща в нещо съвсем различно. Започва с конкретен разход и ескалира до лични нападки за характера и кой какъв принос има. Това е учебникарски пример за непродуктивна критика. Добре, след като вече знаем за всички тези скрити правила и капани, въпросът е как да станем по-добри в общуването, как да избегнем тези проблеми. И първото, и може би най-важно нещо е да разбием един голям мит. Повече комуникация не винаги е по-добра комуникация. Понякога просто означава да повтаряме едни и същи грешки, само че по-настоятелно. Ключовата промяна, която трябва да направим, е да преминем от егоцентричност към алтерцентричност. С други думи, да спрем да приемаме, че всички виждат света през нашите очи и да се опитаме наистина да го видим през очите на другия. Както казва Индира Ганди, не можеш да се ръкуваш с стиснати умрук.
Този цитат казва всичко. Истинското общуване изисква отвореност. И така, как да приложим всичко това на практика? Първо, да се стремим към ефективност, а не към количество. Не става дума да говорим повече, а по-умно. Второ, да се вслушваме в неизреченото. Какъв е тонът? Какво казва езикът на тялото? Често истинското послание е там. Трето, да се опитаме да погледнем през филтрите на другия. Вместо да се ядосваме, можем да попитаме: какво имаш предвид с това? Или помогни ми да разбера твоята гледна точка. И накрая, всичко това се свежда до едно – да бъдем алтерцентрични, да подходим с истинско любопитство към света на другия, а не само да чакаме своя ред да говорим. Защото в крайна сметка целта не е просто да чуваме думите, а да разберем целият този скрит, невидим разговор, който се случва точно под повърхността.